Здравейте, приятели! Как сте? Ако вие сте чисто нов моторист и тепърва се чудите, нали, какво да правите, как да навлезете в нещата, как безопасно да почнете да излизате на пътя, как да управлявам мотора, какви са контролите на мотора, как по-бързо да свикна, как нещата да се получават гладко, как да не ми изгасва мотора и така нататък. Много е важно поне книжка и свидетелство да имате за мотор, какъвто и да е той. Другото притеснение, разбира се, е да излезете в трафика с мотора, с машината. Общо взето дишите дълбоко и мислете, бъдете на щрек, сканирайте всичко около вас. С мотора трябва да го правите много повече, отколкото с автомобил. Гледайте няколко коли напред, гледайте много често назад и в двете страни. Трябва да си осигурявате нужната дистанция. По принцип на мотор трябва да знаете, че сте невидими, но в случая при новия моторист няма как да сте невидими. Трябва да направите всичко, което зависи от вас, за да сте по-видими. Тоест, вие трябва да сте облечен по начин, по който да бъдете забелязван, по който другите шофьори да са наясно, че вие сте млад моторист, а не като стане белят или като ви натиснат и вие се оплашите, чак тогава да видят, че нямате нужните умения и да се мъчат да ви задминават отляво и отдясно. Освен да контролирате тези начални емоции, е добре да се снабдите с качествена екипировка. Даже не е добре, то е абсолютно задължително. Може би сте гледали мои видеа в началото, още преди да се кача на мотора. Направих едно ревю на цялата екипировка, която съм си закупил, която успях да си купя, естествено. Иначе желание за още много екипировка имам. Естествено, това са каска, яке, хубави панталони или дънки, които са специални за мотор, обувки, ръкавици, всякакви предпазни неща, протектори в якито, налакътници, гръбен протектор, протектори за раменете, протектори за коленете, протектори за хълбоците. Всичко това е добре дошло. Това нещо ще ви така леко ще ви предразположи към карането. Не би трябвало да ви успокоява, че сте добре екипиран, но едно е да си по такъв начин екипиран и да излезеш да се учиш. Друго е да нямаш никаква екипировка и да излезеш и да знаеш, че една грешка е фатална. Едно обикновено изпускане на мотора и падане настрани би могло да доведе до сериозни ожулвания, счупвания и така нататък. И така, независимо от времето, като нов моторист, вие сте длъжен да носите пълна екипировка. Не само заради вас, ами заради всички на пътя. И сигурно се питате какво да правя в началото, как да най-бързо да вляза в час. Ами, най-добре е да отидете на някой свободен паркинг и да почнете да се упражнявате, да почнете да свиквате с мотора. Също така добра идея е, преди да излезете на натоварена улица, да обикаляте по малките пресечки, с бавна скорост, разбира се, да упражнявате спиране, потегляне, работа с съединител, работа с плавна работа с газ, а не мотора да ви подскача, нали, и да реве. Да усетите къде точно отделя съединителя, да усетите къде подема вашия мотор, да усетите да тренирате синхрона между крака и ръце, да тръгнете от наклон, да спрете при спускане. Вие трябва, преди да излезете на пътя, да проучите, да знаете всеки един контрол къде е, да видите как стоите на мотора, с кой крак да се подпрете като спрете, да усетите машината, как се държи на почти спряло. Също така, докато балансирате, да си играете на полусъединител, да видите къде отделя, на полусъединител как може да се предвижва. Другото нещо е да загрявате гумите преди да излезете на пътя. Това най-хубаво се получава чрез спиране и тръгване, засилване, спиране, засилване, спиране.
И така, просто първите дни трябва да се ви обикаляйки пресечките в квартала, тренирайки, запознавайки се с мотора, тренирайки спирането, маневрирането. След което може да отидете на полигон, да потренирате някакви упражнения, някакви кръгчета, някакви аварийни спирания. Но от най-важните неща е аварийното спиране. Тъй като всеки може да даде газ, всеки може да кара бързо, но не всеки може да спре на време. Разберете как да използвате предната спирачка, тъй като тя е най-отговорна за аварийните спирания. Разберете, че стискането на спирачката не е внезапно, то е постепенно. Всичко при мотора е постепенно. Подаването на газ трябва да бъде плавно, отнемането на газ трябва да бъде плавно, спирането трябва да бъде много плавно. Ако се налага по-рязко спиране, то пак е плавно, но просто по-бързо движение. Представете си как изтисквате портокал или лимон. Бавно и прогресивно. Така трябва да се спира. Това нещо трябва да го усетите на тренировки, преди да го усетите на пътя. Може да разгледате плейлистата ми с упражнения от MotoJitsu, които до сега съм правил. Изключително помага да се запознаете с машината и да трупате увереност, което не можете да го направите в защитена среда, на писта, на паркинг. Не бива да се пробвате да го правите на пътя, в движението по републиканската пътна мрежа. Не приемайте всеки съвет за чиста монета, тъй като не всеки съвет е правилният. И не го разбирайте по трудния начин. Просто се интересувате, следете и четете. Четете много, образовайте се, намерите материали, намерите инструктори, които са се доказали и просто следете тях, учете се от тях, практикувайте след това и упражнявайте всичко. По-натам, когато вече не сте толкова начинаещ, разбира се, може да запишете курсове, въпреки че в България тези курсове са твърде малко, които са за допълнителна квалификация, за усъвършенстване на умения, вече при по-голяма скорост и така нататък. В зависимост от това, което ви интересува, това може да бъдат курсове на писта, могат да бъдат курсове за офроуд и така нататък. Няма значение, всеки курс е добре дошъл, всеки курс ще ви направи по-опитен, по-уверен и по-добър моторист. Не дейте да се повлиявате от други колеги, които първо ви дават неискани съвети, дават ви съвети от типа моторът ти е твърде малък, вземи си по-голям, караш твърде бавно, карай по-бързо, така е по-сигурно и някакви такива хиляди други глупости или примерно гумите си изтрити в средата, това означава, че ти не мога да караш. Лягането на нашите пътища не е най-доброто, което може да направите. Най-доброто, което може да направите е покарането в републиканската пътна мрежа и в нашите условия е това при всеки завой мотора да ви е максимално по-прав. Вие може да се наклоните, но мотора идеята е да е максимално по-прав. Така той има най-много сцепление, така ще спре най-добре и така ще се движите най-сигурно. Колкото по-голям е ъгъла, толкова по-малка е площта на сцепление и толкова по-голяма е риска от падане. А нашите пътища, както знаете, не са перфектни. Различен асфалт преобладава, къде гладък, къде по-грипав. Навсякъде има пясък, навсякъде има разлято масло. Когато карате в група, не гонете никой, карайте с посредством уменията, които имате, с вашето темпо. Никога, ама никога не дейте да гоните по-бързи колеги от вас, по-уверени колеги от вас, по-опитни колеги от вас. Нека те да ви изчакват, тъй като вие сте по-неопитните и вие има какво да учите и не е срамно да карате с вашето темпо. Напротив, това е единственото темпо, с което трябва да карате с вашите умения. В завой трябва да влезете с такава скорост, че да може да излезете от завоя. И да можете да спрете до там, където виждате. Взимайте съвети от човек, който сте сигурен, че може да кара, че има не просто има опит, тъй като много колеги са карали 30 години по неправилен начин, но
поради причината, че са още живи, се изтъкват и могат да ви дават всякакви съвети. Не това е начина. Начина е да се образовате, да четете. Другото нещо, което бих ви посъветвал, което аз не направих, е да не взимате твърде мощен мотор за първи. Хубаво е да вземете мотор, с който по-лесно да навлезете в нещата, който да не ви затруднява, който да се управлява по-лесно, който да е по-лек и по-маневрен и който да не ви вкарва в беля, евентуално. Тук в своя защита ще кажа, че аз с мотора го избрах, тъй като съм малко по-височък. Не всеки мотор ми беше удобен, иначе имах желание да си взема доста по-малък мотор, в смисъл малък, като по-малко мощен, с който да навляза. Но с оглед на това, че мотора ми беше удобен, а този мотор е и маневрен на всичкото отгоре, доста маневрен. Така че това нещо, което мога да ви кажа в защита е какъвто и мотор да вземете, го вземете със сърце. Ергономично, нека той да ви е удобен. Нека на него може да прекарвате часове наред, а не да се качите и за 1-2 часа мотора да ви умори и да се наложи да почивате, да ви трябва масаж и раздвижване. Аз този мотор правя и 300, правя и 800 км и нищо ми няма. Чувствам се много добре. Не дейте да се лъжете да взимате голям мотор, ако нямате никакъв опит. Просто не дейте. Много по-добре е да минете от ниското стъпало към високото. Така ще градите постепенно и накрая ще се много по-добър моторист и по-завършен моторист. Много по-добре е да тренирате по-често, по 10 минути, да речем всеки ден по 10 минути, ако карате всеки ден, разбира се, отколкото веднъж на седмица 1 час. За съжаление, аз го правя дори не на седмица, един път месечно 1 час, но такива са ми възможностите. Ако имах възможност, ако мотора беше с мен, щях да го карам всеки ден и всеки ден щях да спирам аварийно, щях да се упражнявам. Така че съвета ми е, ако карате всеки ден, отделите по 10 минути за упражнения. Ще видите колко по-уверени ще сте на другия ден и изобщо колко по-добре ще напреднете и колко ще сте на тис машината си. Не дейте да правите неща, които все още не сте готов за тях. Не дейте да карате по-бързо, отколкото може да спрете. И така, нека да повторим малко нещата. Първа точка е екип. Трябва ви качествен екип. Не излизайте да карате без екип. В жегата не карайте по къси гащи, без никаква протекция. Второто нещо, което бих ви посъветвал, покачвайте уменията си. Тренирай. Чети. Ако можете, запишете допълнителни курсове. Практикуйте. Трупайте километри. Много е важно. Всеки 1 километър на мотора също ще ви даде опит. Никога не спирате да се развивате и обучавате. Благодаря ви и чао, до следващия път.